Далеч на север, в горите на Лапландия, там, където северните елени бродят свободно под вълшебните светлини на северното сияние, в съседство с работилницата на дядо Коледа, грижливо скрита от света, се намира Академия Северна звезда. Тя е невидима за чуждите очи и никой не може да премине прага й без специална покана. Неин директор съм аз, баба Зима. Аз пазя тишината на северните нощи и светлината на първия сняг. Моите помощници обикалят по целия свят и търсят онези деца, които носят магията на знанието в сърцата си. Здравей! Аз съм Тапио. С теб ще четем, ще разбираме и ще разговаряме. Работата е сериозна, но обещавам, няма да е скучно. Здравей! Аз съм Венла. С мен ще разказваш истории, ще измисляш и ще се смееш. Здравей! Аз съм Лид, еленът на приключенията. Когато дойде моят ред, значи те чака нещо специално. А сега вратите на Академия Северна звезда се отварят. Влез! Приключението започва.